собствениците на апартаменти в 8 жилищни кооперации в Пловдив. Хората са притеснени, че частен инвеститор иска да строи на мястото, на което те в момента използват за отдих. Хората, които протестират, живеят на улиците Братя Бъкстон и Скопие в Пловдивския район Южен. Те вече са внесли в общината и Общинския съвет протестна подписка. Преди 2 седмици разбрахме, че предстои застрояване на 400 квадрата в тази площ, която виждате. Подадахме сигнал и разбрахме, че евентуално може да е 8-етажна сградата. Нямаме против собственика, искаме да ни се променя плана, който е устройствения план. Притеснението са ми, че това е нашите блокове са комплекс от 8 блока, които са 5-етажни и са предвидени с тези градинки, които виждате. Това е нашето райско кътче между трите блока. Тук зеленина, тишина, спокойствие, няма газове, няма нищо, чисто. Детски кът, пейки за възрастните, ние да излезем на слънчице, на сянка пред лятото. А тия дръвчета 50 годишни, те са нашите бели дробове. И сега искат да ни ги отнемат и да го изсекат и не знам. Притеснение не, а моето възмущение. Притеснението е явно. Никой не иска ми да дойдат да се строи тук. Затварят ми това пространство. Те се гаврат с нас. Ние сме на втория етаж, като изкачат 8 етажа и 5 да са. Нито слънце ще имаме, нито въздух, нито небе, нито нищо. Процедурата по изменението на подробния устройствен план е предприета по инициатива на собственика на имота. Задължителното обществено обсъждане е минало преди няколко дни. Протестиращите недоумяват как не са разбрали, но по разпоредба те не са заинтересована страна. Хората от Кичук Париж допускат най-лошия вариант, че на мястото на сегашния ресторант и парка ще изникне висок жилищен комплекс. Всеки инвеститор иска колкото може повече апартаменти, по-голяма печалба. Окей, частната собственост неприкосновена, но не искаме да се променя подробния устройствен план. Така че да позволи застрояване в място, което не е предвидено за застрояване. Кръв ще се лее, но тук няма да се построи. Палатки ще направим, но няма да стъпат багерите тук. Казвам ви го най-откровенно. Просто ми се плаче. Как може такова нещо, бе? Да вземат да срутат всичкото, да намахнат въобще. Хората от квартала са съгласни единствено на строителство в много по-малки мащаби. Това, което си е от толкова години тук, такъв тип постройка ние нямаме против, защото тя си е била винаги тук. Но жилища в място, което е градинка, знаете, Пловдив, малко такива градинки останаха. Даже за мащабите на Пловдив и нашите паркове, това може да го кажем даже и парк. Защото нашите паркове са доста малки в Пловдив. Той просто може да си построи, ако иска ресторант, друг къща да живее, еднофамилна, 2 етажа или 1 етаж. Но такива големи жилищни комплекси просто не има място тук. Ако вие бяхте инвеститора и хората протестират, как щяхте да реагирате? Ако беше моя земята. Ами не е моя земята. Тя всъщност е и ваша, защото и вие сте от това общество. Така че цялата градинка е наша, т.е. на обществото. Има частен интерес, да. Нашия интерес е друг. Към протеста на хората се включиха спонтанно и служители на Националната агенция за приходите, защото сградата на институцията е в съседство. Това е единствения въздух, който дишаме тук в момента, в обедна почивка, следобедни почивки. Ние сме много хора, 10-етажна сграда сме и с удоволствие ще се включим в подписката, която организира жителите на квартала. Свързахме се с Станислав Иванов, който е адвокат на собственика. Според него хората в квартала се притесняват на празно. Нотариалният акт сочи, че имотът от 398 квадратни метра е закупен през 2008 година, а продавачът е друга фирма. Това е плана за застрояване на мястото. С черен цвят са отбелязани границите на частния имот. Той и в момента е застроен. Има ресторант, който се дава под наем. Новото строителство, което предвиждат, е отбелязано с червено на скиците и заема по-малка площ от парцела, около 210 квадратни метра. Иванов е категоричен, че в това междублоково пространство 8-етажна сграда няма да се строи. Нито ще се секат дървета или ще се премахва съществуващата детска площадка, тъй като те попадат в общински имот. Собственикът имал няколко варианта за мястото – офис сграда, заведение или жилищна сграда до 5 етажа. Адвокатът подчерта, че сградата не може да е по-висока по закон, тъй като съседните блокове също са 5-етажни.
От район Южен потвърдиха, че детската площадка и парка няма да бъдат засегнати при строеж, защото са общински. Според общия устройствен план на Пловдив от 2009 година обаче, на частния терен е предвидено високо жилищно застрояване. Изменението на подробния устройствен план трябва да бъде разгледано от Общинския експертен съвет. От кантората на Станислав Иванов получихме 3 ежедневника, в които са публикували съобщения кога и къде ще се проведе общественото обсъждане за исканата промяна в подробния устройствен план. Такова известяване предвижда закона. Пред екипа ни юристът заяви, че е готов да организира среща с протестиращите, за да отговори на всичките им въпроси.